Добре. Купата може, купата може. Окей. Окей съм за купата. Айде бе! Айде бе! Бате, ти си луд! Ти си луд, бате! Айде бе! Бате, ти си ненормален! Майко мила, бате! Ти си ненормален, бе, бате! Леле. Майко мила, бате! GG, thank you for game. Thank you for playing. 47 кила! 47 кила! Баси майката, бате! Леле. Баси майката, брат! Платен!